Когато чистим автомобили на редовни клиенти и съседът им минава и пита: колко ще ми струва едно бързо вътре-вънка на моят Мерцедес? Казвам: съжалявам, не правим бързо измиване. Тогава го питам: кога за последно почистихте колата си? Той казва: преди около година. Обяснявам, че моят пакет за начално ниво е нашето дълбоко почистване, което започва от 170 лева, което ни отнема от 4 до 6 часа. Основно преобразяване на превозното средство, което го довежда до стандарт от най-високо ниво, който можем да поддържаме на всеки 4 седмици за 80 лева. Той беше шокиран от подробностите, в които навлизаме, и след това разбра защо е на цена 170 лева. След това той казва: перфектно, каква е вашата наличност. Разберете процесите, които извършваме, и защо цената е на тази сума, преди да си завъртите носа